Заподозреният за предполагаемия опит за убийство на Доналд Тръмп не е произвел изстрел. Това обявиха от Secret Service, след като бил забелязан от охранител на бившия президент, въоръженият избягал. Разследването установило, че заподозреният е прекарал близо 12 часа в района на голф-клуба на Тръмп, преди да бъде забелязан от Secret Service. На този фон предизборната кампания за президент на Съединените американски щати сериозно се изостря. В пост в платформата X нейният собственик Илон Мъск споменава, че досега не е имало опити за убийство срещу Джо Байден и Камала Харис. След като постът е бил изтрит, Мъск намекнал, че просто е искал да се пошегува. Подобно изказване направи кандидатът за вице-президент на републиканците Джей Ди Ванс. Знаете ли, голямата разлика между консерватори и либерали е, че през последните няколко месеца никой не се е опитал да убие Камала Харис, а двама души се опитаха да убият Доналд Тръмп през последните няколко месеца. Бих казал, че това е доста силно доказателство, че левите трябва да смекчат териториката и да престанат с тези глупости. Някой ще пострада от нея и тя ще унищожи тази страна. Професор Христофор Караджов, включваме сега на пряката ни линия. Професоре, здравейте и отново благодаря за това, че се включвате при нас. Е началото на деня при вас е доста късно. И затова ценим винаги вашите включвания. Здравейте. Сега, тази риторика, която стартира след това след този повторен опит за покушение срещу Доналд Тръмп, как ще се визуализира на кампанията и резултатите като процентно съотношение? Чуваме вече риториката за сравнението с Камала Харис и всъщност, че срещу нея не е имало опити за убийство. Това беше един неуспешен опит за шега на Елон Мъск, който поне той така обясни. Но естествено, че това не е тема, с която могат да се правят шеги. И Белия дом реагира, че това нали сте недопустимо и че политическото насилие и изобщо насилието във всяка форма е нещо, което не трябва да съществува в съвременните Съединени щати. Дали това ще се отрази на изхода от кампанията? Честно казвам, съмнявам се, защото поне това, което виждаме до сега, има много сериозно втвърдяване на двата електората, на поддръжниците на Тръмп, на поддръжниците на Камала Харис. Буквално се води битка за някакви десети от процента в ключови щати, като Пенсилвания, Мичиган, Уисконсин, някои други. Не мисля, че точно това събитие, особено когато става въпрос за някакъв откровенно объркан човек. Филип Ралф, мисля, че се казваше. Mm-hmm. Той е много, много шарена такава биография. Престъпвал е закона няколко пъти. Бивш републиканец. Това щеше да ми бъде следващия въпрос. Има ли нещо, което на вас ви прави много сериозен интерес по отношение на профила? Като казвам интерес, впечатление по-скоро в неговия профил. Бивш републиканец е факт. Прави ми впечатление на просто един много объркан човек, който ушким там ще набира доброволци от Афганистан, афганци, които да се бият в Украина. Издал е книга, то не всеки може да изтъпе книга. В днешно време май да. Self-publishing, в която пише, че покушенията са нещо допустимо като част от политическата борба. В Twitter и X, още преди да бъде X, е пускал някакви неща, които наистина издава човек, който е просто как го кажем, лунатик. И затова, когато излизат тези факти наяве, нали, това просто нали, не мисля, че има кой знае какво отношение към нагласата на електората, но има, разбира се, голяма полза. Нали, пак не че е хубаво да има изобщо такива епизоди, но чисто като тема, която се използва за фъндрейзинг, тема, която се използва за върши работа, средства, казвате. Да, върши работа и много за последните 24 часа дори аз съм получил няколко такива молби за дарение лично от президента, така пише.
Чувствате се по-ласкан, предполагам. Това е в кръга на шегата. Получавам като американски избирател, получавам и от двете, да. И от двете кампании. Добре. Предостатъчно такъв вид спам. Добре, балансирате силите, иначе казано. Да. Добре, получавате и от двете страни. Затварям тази, разбира се, скоба на това, че се познаваме от дълго време и се шегувам с това, което ни споделяте в случая. И ви връщам отново на сериозната тема, която разискваме. Опит за покушение на Тръмп, втори такъв. Говорихме за човека, който е по-скоро според вас лунатик и объркан човек, бивш републиканец. Влиянието, което обаче има това образно казано събитие над кампанията на Тръмп. Можем ли да кажем обаче, че все още забелязвате или това покушение измести фокуса от дебата с блъсъка между Тръмп и Камала Харис? Нямахме възможност да го обсъдим с вас, но като цяло да ви кажа честно, в България международните изследователи, освен на шегите, които излязоха от изявленията на Тръмп с различни мемета и за котките и кучетата, сякаш нямаше нещо, кой знае какво впечатляващо, което споделиха тук моите гости. Какво мислите вие? Ами дебатът беше много, много важен, най-вече за Камала Харис, защото това беше фактически първото и представяне пред по-широка публика. Мисля, че нещо като 40 милиона души го гледаха. Тя при това има много бегло участие в първичните избори през 2019-2020 година. И след това беше вице-президент, който не е една особено забележима роля в американската политика. Така че не е имала някакви големи интервюта, големи телевизионни представяния на практика след като заеме мястото на Байден като титулярния кандидат на демократите. Така че това беше първото и представяне пред по-широка публика и тя направи това, което трябваше да направи. Показа се като спокоен, уведен политик, започна малко неуверено, след това навакса. И това, което произлезе от дебата обаче като най-голямо обсъждане, разбира се, бяха някои от нещата, които Доналд Тръмп каза, в частност това за кучетата и котките, и мигрантите в Охайо, да. И всички тези други приказки, които предизвикаха най-голямата буря всъщност и в социалните медии. Де-факто аз не съм чул някакви реални политики, предпочитания, по какъв път да върви Америка след това. Всичко беше обсебено, ето вече ще стане една седмица, от тези Да мемета вече излязоха по темата и сме заливани от мемета в социалните мрежи. Да. От изявленията, изказването на Тръмп. Да, покушението или опита за покушение, или опита за опит за покушение, не знам как го нарека, защото все пак Ралф не е успял да произведе някакъв изстрел. Да. И всъщност, смисъл, това, в което в момента го обвинява, той ще бъде подсъден за уважение престъпление, което пак е сериозен проблем в американското правораздаване. Мисля, че максималният срок, който може да получи 20 години, но може да получи, може да отправи с нещо съвсем, да. Съвсем. Професора, на финал сме на нашия разговор. Да. На финал сме на нашия разговор. Така припират ни към новините и продуцентите, за да видим водещите теми. Моля ви само на финала в едно изречение. Можем ли смело да кажем към днешна дата, към този час, че битката за президентския пост в Съединените американски щати не е предизвестена? Не е предизвестена. Ще видим още един месец и половина интересни събития. Това мога да го обещая в тази абсолютно безпрецедентна президентска надпревара, която наблюдаваме в Съединените щати. Благодаря ви още веднъж за това включване и до нови срещи. Ще продължим да следим как ще протече и финала на предизборната кампания и разбира се самия вот на американците и ще имаме